Да, казвам добър ден на доктор Миланов, а той е експерт по въпросите на миграцията, защото е дългогодишен директор на Държавната агенция за бежанците към Министерския съвет. Здравейте! Здравейте! Сега, на вас и на вашите зрители. Направо към въпроса. Мигрантска криза ли наблюдаваме? Нова огромна вълна? Или просто държавата не се справя и затова изглеждат така страшно нещата? С постоянни гонки, за съжаление, жертви, български полицаи. Интересна истината, ако говорим с цифри, цифрите показват почти изравнено количество броя на търсещи международна закрила. Например, мигранти, които са влезли легално или нелегално на територията на страната и са потърсили международна закрила. И този брой е съпоставим с броя на мигрантите по време на кризата, която бяхме 13-та, 15-та, 16-та и Европейска съюз и 17-та година. Но на практика никой не говори в момента за криза миграционна, по проста причина, че да, първо капацитета тогава беше много по-малък за приемане и настаняване. Ние, ако имахме в Държавна агенция за бежанците 1300 места само, сега са 5130 места. Но въпреки това, не това е основната причина, защото нека да бъдем откровени, съществува така нареченото вторично движение, вторичен поток, и това е една от основните причини, които ни създават проблеми в момента, защото влизат, да, много влизат, съществува криза. Цифрите, които видите, ще ви посочат и вижте, 15 000 близо души до октомври месец, ако не и повече, са потърсили международна закрила. Топ 5 страни на происход. Украинците са 1280 само на първо място. Сирия, Афганистан. Може да покажем, да. Както виждате, 13 000, над 13 000. От януари до октомври, от началото на януари до края на октомври 2022 година, интересно, от Украина са потърсили международна защита у нас само 1289 души. Най-много са сирийците 7037 и афганистанците 6307. Има от Марокко, Ирак, така нататък. През октомври няма никакви украинци. Пак са главно Сирия, Афганистан. Ами даже руската... Не, тук па вече имаме Руската федерация с 44 човека, които са потърсили международна закрила у нас. Тоест има си сериозно движение. Да, движението е сериозно, но тук става едно много, има един много интересен момент, който много малко хора се познава, включително на много високо ръководно ниво. Международната закрила и времето закрила са две много различни неща. Тези 1280 украински граждани, които са потърсили международна закрила, бяха те първите с началната, още първата вълна. Украинците получаваха масово така наречената временна закрила. Временна закрила се предоставя по Министерски съвет, по решение на Министерски съвет, а Министерски съвет взема решение на базата на решение на Европейската комисия, което се случва, разбира се. И там, ако трябва да се изразя грубо, решението се дават на килограм, докато на броя хора е наредени на пашката, подават се документите и получават незабавно международна временна закрила. Тъй като имаме голямо струпване на големи маси от хора, които бягат от война, както е в конкретния случай с Украина. Докато международната закрила е нещо съвършено различно. И това нещо не се познаваше. И даже нямаше твърда, че нямаше орган в Министерски съвет. Министерски съвет беше напълно неподготвен и не беше само България така. Просто и Европейската комисия не беше подготвена. Съществуваше регламент. Той никога не беше активиран повече от 20 години. Никой нямаше опит. Ние също, но при нас беше уникално, че се опитаха да прехвърлят цялата отговорност на Държавна агенция за бежанците, която е специализиран орган за предоставяне на международна закрила, което е нещо съвършено различно. Там бежанската история на всеки един беженец, потърсил международна закрила, се разследва много внимателно, индивидуално и за всеки по-отделен случай, който отнема месеци по някои сили. Разследва истинността на неговата бежанска история и дали съответства на критериите, дефинирани международните критерии, за да му се предостави такъв вид закрила. Бежански, хуманитарен статут и така нататък. Докато тук такова нещо не съществуваше и тези 1280 души украинци са предимно през първите дни, първите 2-3 седмици, когато вече нямаше. Докато... Ние не бяхме подготвени и им давахме такива... Международна. Именно. Да. Кандидатстваха за международна закрила, влязаха в тази без процедура. Необходимите проверки. Тоест, да считаме, че тези души, които изборих и са получили международна закрила, са достатъчно проверени. Една голяма част от тях иска да се откажат даже от нея, защото те не търсих международна закрила. Добре, аз да се върнем пак сега на мигрантския поток. Оплаква се вътрешния министър от законодателството. Но в същото време и преди, казвахте, сравняват се числата с предишни такива напливи към България, натиск, но преди пък нямаше такива инциденти. Къде е грешката?
Ами според мен грешката е комплексна. На много и различни нива. Като започнем като от това, че преди ние... също се е работил със същото законодателство. Работеше със същото законодателство, само че нямахме такъв поток от Турция. Нека да бъдем откровени. Потока от Турция се спираше най-много до Одрин. И насам преминаваха идилни отделни случаи. А сега това нещо не се случва. Очевидно трябва да търсим някъде някакъв проблем на ниво дипломация, взаимоотношения двустранни, включително с Турция. Освен това, проблемите са редица, това съоръжение, което ние ги наричаме стената, а не е стена, то е защитно съоръжение, което не защитава и не, то само забавя възпрепятстващо съоръжение. То нали е такова, по принцип? Да, и то се е такова. То не е като изградено като съоръжение, което да ги спре, а то е съоръжение, което да ги забави, да възпрепятства, да ги насочи, но за всички случаи то трябва да бъде допълнено с камери, с жива сила, с наблюдение и така нататък, което нещо би следвало да се осъществява и тогава вече неговата ефективност и ефикасност се увеличава. Е, това вече да кажат политиците, защо не е направено? Крайна сметка... Ами, тук вече вътрешния министър може да се произнесе по въпроса, защо така се е получило, след като цялото съоръжение на всякъде по притежанието има камери, след като има постове, как така се получава, че те преминават от там, където точно в този момент няма постове, тук вече може да инсинуираме, да изпрограваме много различни изводи. Защото то си е преградно съоръжение и си е необходимо известно време, за да го преминеш. Дали с стълба да се катери някой, няма да как да минат 50-100 човека, нали, да се реже, не ми се вярва, нали, да се през дупка да влязат. Това отнема време. И ако мине патрул, какво става? Минава, влиза нелегално на територията на Република България и целта на този поток не е да остане тук в нашата страна. Целта на този поток е да отиде към Централна и Западна Европа. И това е нещото, което, поради което към момента, аз ще говоря с Държавна агенция за бежанците, за заетостта е верира някъде около 70%, което не е никак малко. Между впрочем. Но тя постоянно стои 70%, въпреки че постоянно има поток. Какво става? Къде отиват тези хора? Изтичат. Вторични движения. И това е от основните причини ние да сме атакувани в момента. Че ние пропускаме по някакъв начин, те преминават и излизат от България и отиват, разбира се, към Централна и Западна Европа. А дали има критики към нашите служби? Защото пак казах, първо не ми се вяра да минават толкова масово с стълбичка през оградата. Абсурд, най-вероятно си минават и през КПП-тата, просто значи... някой си обръща главата. Но дори с стълбичките пак някой си обръща главата, защото не става така. Начините на влизането на територията на страната са много и най-разнообразни. Ако трябва да бъда откровен, четейки и занимавайки се с тази материя и по друга линия, използват най-различни способи за влизане в страната. С всички възможни средства. Изключително съвременна техника, много добра информираност и изключително висока степен на организация и дисциплина. Разбира се, има и хора, които действат по-самодейно, но ние трябва да отговорим със същите мерки, ако искаме да повишим нашата ефективност на действията си. На този етап аз не съм убеден, че това е така. Ами ако тези, които отговарят за прилагането на мерките, работят заедно с каналджиите, тогава... И ви го казахте. Но го каза и министър на вътрешните работи. Ако се спомните, само преди няколко дни, тогава не е ограда, така, значи не е закон, е възможен такъв вариант, да че най-вероятно има и такива. Не трябва да се предприемат съответните действия. Между впрочем, аз смея да мисля си, не мога да го твърдя, че една от причините за ескалацията на това напрежение, което се получи, е именно това, че МВР се активира и започна много по-сериозен отпор да дава на тези каналджии, които преди това доста безпрепятствено си пътешестваха страната и правиха какво си искат. Имате ли наблюдение, кое засили отново тази вълна? Що ме сравнихте с предишната от 2013-14? Сега каква е причината? Нали? Поне долу би трябвало са притихнали военните действия. Извинявайте, но на територията на Турция има 6-7 милиона мигранти, които стоят там. Аз не мога да кажа точния брой колко е. И Турция май се освобождава от тях? Да. И естествено, тя се използват и те се използват. Тя винаги ги използвала, само че за щастие не е по наше направление. Като едно оръжие за постигане на определени политически цели. Така че, защо не? И те се движат и се пътуват. Само че, за голямо съжаление, Турция отбира и отбира тези, които са с по-висок образователен център и по-висока квалификация към нас. В общи линии идват хората, които или бягат от режима Турски, или пък нямат какъде друга. Да, имат
търсят целта има да отидат в Централна и Западна Европа. А преди защо турците ги спираха да не минават през нашата територия? Добър въпрос. Най-вероятно имаше много добро взаимодействие и комуникация с турската страна, поради което те отклоняваха потока към една друга съседна страна. Гърция. Точно така. Обаче, ако погледнете малко, ще видите, че през последните години Гърция изгради също в непосредствена близост до нашата граница няколко центъра за бежанци. Много българи, които отиват на почивка на морето, преминават покрай тях и виждат какви хубави фургонни, огромни лагери са направени там. Това също е елемент, който не бива да се подценява и във всички случаи оттам също върви някакъв мигрантски поток. И към нас, и към Македония. И към нас, и към Македония. То май това е да не се превръща в някакъв международен бизнес. То е. В който са включени. Е, бизнес е то доста печеливш. И то е не само с хора, и с органи, и с деца, и така. С органи и с деца. Абсолютно. Така че това си е един бизнес. Не попадали ли сте на такива по-скандални попадала ми такава информация. Не мога да влизам и нямам право да влизам в дълбочина, но има и такива елементи и моменти. Това е брутално. Брутално, да. Нечовешко. Така че трябва много широкомащабна, всеобхватна и всеместен отговор. А те пари, хора, по колко пари носят в себе си, интересно ми е. Поне да разпитам, защото сте човек, който е бил в системата и знае за какво става въпрос. Афганистан, когато изследвах, когато справих моята докторантура, ще ви дам един пример. Там, например, констатирах случаи, които не са единични, когато племето подготвя, да кажем, деца, които подрастват и които наскоро им предстои, или пък са станали, те са така наречените непълнолетни и малолетни, но са с бради, че почти са готови мъже. Подготвят ги, племето им събира необходимите средства, плаща и на тях им дава сума, преди им даваха на тях парите, а в последствие започнаха организирано да ги предават по други канали, за да могат да пътуват не с толкова много пари натварени, да не им се случи нещо. Тоест съвършено организирано ги изпращат с цел да отидат в определената страна Хикс, там да се настанят в момента, в който получат убежище, да започнат да изтеглят свои роднини и близки познати, свои роднини преди всичко, защото има закони, които за събиране на семействата и други такива, които имат те права. Те закони, те много добре знаят какво правят. Абсолютно. Няма нищо случайно. А те често стават жертви на обири, нали? Затова измисли схема. Затова схемите се променят. Парите да отиват. Да, точно така. Добре, а ние, българската страна, наистина аз, Шенген, дали има нещо общо с това нещо? Оценим тази тема, която ми е любима. Няма как да не засегнем, защото ето сега за пръв път и втора държава се включи да не иска в Шенген. Нещата не изглежда добре. Тук отидем в много дълбока тема и тя се нарича европейска солидарност, европейска закрила, обща европейска система за убежище. Още от 1999 година в Тампере Европейския съюз взе решение да изгради една обща система, която почива на общи принципи и правила за предоставяне на убежище. До ден днешен, да, много беше направено, но тази система не действа. Европейската солидарност не съществува. Всички, които са в Централна Европа, те, които са по-закрити, особено на север, които са, те нямат никакъв интерес това нещо да се случи. И удара се понася от тези страни, които са фронтлайн кънтрис, така наречените страни, които са на фронтователене, от предните, които посрещат първите мигранти. И в съответствие с така наречен Дъблински регламент, регламент Дъблин, който много-много се говори и чато цел е много простичка да определи коя страната, която е отговорна да проведе тази процедура за международна закрила, за която го казах преди малко. И това е страната на първо влизане. И това са тези страни, които сме България, Гърция, Италия, Кипър, Малта, да не ги изборявам всичките, те поемат цялата вълна и те носят отговорността, докато вътрешните страни се наслаждават. И затова тази система и до този момент не е действаща. Ако започна, аз мога да ви изборя всички мерки, които бяха взети и решения на Европа, на ниво Европейска комисия. Нищо не е направено до момента. Регламентът Дъблин все още продължава да буксува. Независимо от няколкото. Но това не е много изгодно тогава да влизаме в Шенген, ако всички мигранти, които са минали от тук, те от тук са минали и са отишли в Западна Европа. Не могат да твърдят това. Могат да ни ги върнат, така ли?
Шенген няма никаква връзка с това, което говоря. Това има връзка и с европейската солидарност. А това, което ви казах, е една от тезите на парламентарно представените партии. Абсолютно. Че ако влезем в Шенген, всички мигранти, които са минали тук и първо тук са били регистрирани, но сега са в Западна Европа, не, ще бъдат върнати в България. Това е регламент Дъблин, който съществува много, много, много преди ми въобще да се говорим за нашата влизане в Шенген. Тоест, дали сме в Шенген или не, винаги мога да го направя това. Абсолютно. Абсолютно. Регламентът Дъблин регламентира, че първата страна, в която е влязал мигранта, независимо той дали е успял да избяга, защото тук има още една особеност, която малко хора знаят. Когато те бъдат хванати, над 90% влизат нелегално на територията на страната и бъдат затворени в затворени центрове в дирекция миграция на МВР, в момента, в който те подадат молба за получаване на международна закрила, те се изпращат Държавна агенция за бежанците, започват този процес, тази процедура по предоставяне на международна закрила, т.е. по установяване на истинността на тяхната бежанска история. Но през цялото това време те са свободни, на свободен режим не са затворени. Имат само задължението вечер до 10 часа, мисля, че беше да се прибират в своите центрове. Ето къде е вторичното им поток. И те си имат други цели, свободни са и се изнасят организирано в други канали, в други посоки. Нямаш право да ги затвориш, защото влизаш в противоречие с един куп международни регламенти и ще бъдем атакуване жестоко от съответните правозащитни организации международни. И така, вторичните движения. Тяхната цел не е да стоят в България. Но огромна част от тях. Каквото и да правим, каквито и мерки да им предлагаме, какво ли не сме правили. Да, имаме някакви успехи, но не може да се каже, че са. Е, ние не успяхме и украинците да задържим, които пък ги искахме, нали? Така, украинците са друга тема на разговор. С Украина, мигрантството от Украина, аз споменах, нито Европейския съюз, нито България, нито европейските страни бяха подготвени за това нещо, което се случи. Всяка страна действаше по някакви свои механизми да ги прави. Ние започнахме да ги настаняваме и в момента се водят големи спорове дали правилно сме постъпили, като ги настанявахме в тези почивни станции. Но никой не очакваше, че тази война ще продължи толкова дълго. Не ставаше въпрос за 2-3 до 4 месеца и ние ги приехме. Но впоследствие никой не се погрижи за тези хора как да бъдат интегрирани. Започнат сами да се издържат. В другите страни това не се проведи по този начин. И при нас сега се чудихме от една станция на друга. През зимата в летните курорти, лятото като дойде в зимните курорти, ги прехвърляме в станциите. Това създава напрежение във всички посоки. С парите от Европа, не от българските пари. Помогнахме и на хотелиерите. И това е. Но пък за благодарност някои казаха, че с български пари едва ли не храним украинците, което е абсолютен фейк. Това не е верно. Абсолютно не е верно. Се знае, че не е верно. Е, не всички го знаят, затова някои политици продължават да разпространяват тази долнопробна лъжа и пропаганда, която си е, да, дошла от Кремл. Холандия. От Кремл с Телеграма. Някога за Холандия имаме ли време? Да. Бързо ще ви кажа. Холандия е страната, която никога не е подкрепила България. Защо? Когато влизахме, кандидатствахме да станем страна членка на НАТО, Холандия беше един от невърлите противници на нашето членство. Холандия беше един от противниците от начало до края на нашето членство в Европейския съюз. Сега Холандия продължава във всеки един момент. Защо? Ами, те търсят да решават свои проблеми по този начин и по този начин изтъргуват. Това е дипломация, политика. Трябва да се работи много активно с тази страна. Това е моето лично мнение. Освен това, те самите да погледнат малко себе си, да не би при тях всичко да е наред. Няма корупция ли? Няма мафия ли? Няма китайски милиции там развърнати, които осъществяват трети законност? Спомните с последните събития. Само преди един месец какво се случва в Холандия. Китайски милиции. Така че нека да ме извинят и колегите холандци, но при тях мисля всичко не е наред по същия начин. Всичко си има. Тоест, според вас като цяло е повече политическо отношението към България за Шенгена, не толкова заради твърда, това, да. Обективни проблеми. Ако има ясно дефинирани критерии и ние отговаряме на тях, оттам нататък всичко е политика. Добре. Благодаря ви, доктор Миланов, за това участие. Уважаеми, благодаря. Уважаеми зрители, останете с програмата на телевизия СКАТ. От мен от името на цели екип ви желая приятен ден.